последно време Тобиас Хайнц пък получаваш все повече и повече минути и шансове. Възможност обаче за Крумовград, топката попада във вратата, но има вдигнат флаг за засада. Поне към момента този гол не е зачетен, повторението обаче ни убеждава, че решението е напълно правилно. Божидар Кацаров, самият той сякаш знаеше, че избърза малко със своето движение, но